Здравейте, приятели! Аз съм Дан и днес ще отворим новият ми iPhone 11 Pro Max. Най-отгоре имаме телефона с неговия Protective Layer. След това имаме обичайното джобче на Apple, в което са Apple стикерите, книжките и накрая ключа за SIM картата. След това имаме обикновените EarPods, няма AirPods-ове, въпреки че за тези пари би било хубаво подобрение. И накрая новото попълнение в кутията на Apple, Fast Charging зарядно. С USB-C към Lightning. Чувам одобрението на броката. Това беше съдържанието на кутията, а сега всичко трябва да отиде обратно вътре. Мърдам сега кутията и телефона на страна и вадя кейс. Това е оригинален Apple-ски leather case. Между другото, много исках да си взема за iPhone 7 Plus, който имам, обаче все не беше подходящо и нямаше смисъл, не намирах, защото телефона... Ето това е сегашното състояние на телефона ми и както се вижда, не съм се старал особено много да го пазя. Съжалявам. Само за протокола, това не е протектора. Протектор е здрав. И ето го и него. Много ми харесва флат стила на Apple при кутиите им. И зеленото много добре допълва. Вижте за какво говоря, просто изглежда си невероятно. Без да увъртам повече, слагам телефона вътре. И сега това, което ще направим, е да направим едно сравнение между iPhone 11 Pro Max и iPhone 10S Max. И първото нещо, което може да видите, е разликата в камерите, която е невероятна. И причината толкова много да ми харесва 11 Pro Max. Още когато го видях, си казах, това ще ми бъде в джоба в мига, в който излезе. За жалост е в джоба ми точно месец между другото. Той излезе на 10 септември, сега е 10 октомври и той вече ще е в джоба ми след малко. Мога да го извадя сега, окей, забавай. Реално нещо, което много ми харесва е, че на 10S има много такъв стъклен, в смисъл прекалено глоси гръб, докато при 11 Pro Max е много подобен като моят 7 Plus, който е матов. Той е точно поколението преди стъклените гърбове и е матов, докато тук имаме стъкло, което е матово, което според мен изглежда много по-добре. Но пишете долу в коментарите кой ви харесва и не пишете коментар типа грозен е. Добре, сега без тролове му слагам кейса и изглежда невероятно. Просто обожавам това вебче. Сега ще го включа, за да видя дали има някаква батерия вътре. Няма да ми е такъв проблем, защото с моя 7 Plus изкарвам до 4 часа на ден най-много, което ми беше и най-голямата мъка. Ще го почистя още веднъж, защото... Да. Setup manually, continue. Добре, това е Wi-Fi ми. Името, ако го видите, малко ще ми демонетизират клипа. Така, сега идва момента за Face ID. Хайде. Хайде си тниме. Continue. Готов си. Хайде. Добре. Тук ще продължа след малко, защото имам да направя малко нещица преди да стигна до тук. Трябва да си кача всичко на iCloud-а, защото не съм бекъпвал телефона от няколко месеца. Откакто излезе iOS 13, реално от 3 юли не съм си правил бекъп. И трябва да го направя, за да си ресторна всичко, защото след това не знам как точно бачка. Понеже това ми е първия, втори iPhone. Браво, Дан! Очаквайте доста интересни видеа, след като вече имам това вебче, като например професионални снимки с телефон. В
фотографи снимат с телефони. Телефон срещу камера, където ще сравнявам снимки от телефона с снимки от камерата и ще ги показвам на Лина и на Дарси и те трябва да решат коя от двете снимки е правена с телефона и коя с камерата. Което между другото нямам търпение да видя. След това съм решил да взема телефона със себе си на професионална фотосесия, а не камерата. Повтарям, камерата няма да я нося. И ми е интересно дали ще си запази работа след това, защото принципно да взема само телефон не е много добра идея, затова wish me luck, ще видим какво ще стане, още работя по тази идея. И накрая, разбира се, ревю на iPhone-а след известно време, от което го използвам. Така че за сега е това и пожелайте ми успех с новия телефон и да не свърши като сегашния. Счупен. Бързо включване от борката. Също така кажете долу в коментарите дали искате да видите сравнение между новата ябълка и Galaxy S10+. Предполагам, ще искате да видите неща. Ако искате да видите самото видео, да? Ще искате да видите сравнение между дисплеите, iOS и Android, самите камери, защото и двете включват по 3 броя. Wide Angle, нормална и телефото. Очаквайте в най-скоро време да кача видеята, които ви споменах. Междувременно има някои други изненади, които съм подготвил. Но с други думи, ще бъде епична 2020 година. Остават няколко месеца до нея, но също така очаквайте моето лято 2019, в което съм подготвил много яки неща, които ви харесат. И приключвам с спойлерите. Ще бъде забавно. Надявам се видеото ви е харесало. Последвайте Instagram, който е daniel.da.li, в който съвсем скоро отново започвам да качвам редовно снимки, както и втория профил, в който качвам before и after снимки. Използвайте промокод DAN за 3-6% отстъпка на всички продукти в desktop.bg, освен тези на RockCut, за които промокод DANCUT ще ви донесе 10% отстъпка. Всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника може да си закупите от Photosynthesis. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, ако не лехте, абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао! Изпърди се, изоригни се, докато е време, изкашляй се. Няма да се кашля, но съм е сравнително отпушен, така че... Представителен. Искам да стърчи, само това. Това е вкусно, бе, бе. Apple fanboys be like. Бате, legit не съм ял ябълки от поне 2 месеца. Васки ми е забранил да ям плодове. Само зеленчуци. Това не знам как да го отворя. С legit не знам. Защото мога да го отворят без да говоря, но така пък unboxing видеото става пусто. Знаеш какво, отварям го без да говоря, после ще му сложа voiceover. Дали ще има нещо мръсно залепнало за масата? Прибираш, искам да го купя за мен. Чакай малко само. Кое е това? Телефон? Не, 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 аз не прибирам телефона. Само от тези работи. Сега мърдам настрани кутията и айфона и опаковаме, така да е, разопаковаме тези две. Ма не искам да го дърва, ако може. Не мога да надера масата, това май е доста здраво стъкло. Пластмасата е здрава. Канон знаят, за да правят маунтове от тях. Не купувайте 4000-те. Сещам се за на***чета. Тихо, тихо, тихо. Сигурно те са сгубили точно тоя телефон. Ще ме тематицират. Само за протокола, това не е протектора. Протектор е здрав. Така че противоударните протектори наистина работят. Или се научите. Или се научете просто какво е узна. Или се. Защо не мога. Изчаках да приключиш изречението. Да, усетих, ти си умен. Борката в момента стои ме зяпа на телевизора, какви глупости лафия и просто е супер фъни да стоя и да го гледам. И. Също така, лайкнете, ударете камбаните, ритнете ги. Стига ти толкова, стига ти, спирам видеото. Чао и от мен. Стига му толкова, спирам видеото. Шшш, няма ти прави изкуствено дишане, боле. Не на камера, не на камера. Чакай. Да спра.